Така, точно така, правилно сте прочели, ще ходя да ограбя казиното на Хевана. И тука си чувам някакви зомбита, брате. Направо, като минавам по тези стълби, само зомбита чувам. А, постата там е. Ти казино е пранкнато. А, мисля, че знам кой го е пранкнал. Бургера 100%. 100%. Пълен скам. Между другото, сега не са влизали собствениците на казиното в сървъра още. Аз вчера им бях сложил някакви табели тук да видят, че трябва да презаредят казиното, ама то беше много късно и те явно не са влизали от тогава. И сега ще трябва да свърша една работа вместо тях. Вместо да го ограбя казиното, ще трябва да им помогна, ето. Ще трябва да им помогна, че да може да бачка казиното. За да мога да играя на него. Както виждате, съм се презаредил с доста диаманти. Надявам се семената да стигнат, които сложих за врътките, които ще направя. И той казино е пранкнато. Явно, явно бургера се е играл тук за казиното. Но нас това не ни интересува. Нас ни интересува да ограбим казиното. Сега пускаме. Дай, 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 дай. Айде! Easy win. Ето, първа печалба на лице. Чай да сложих. Да, 3 диамата, да. Добре, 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 добре. Чайте, знаете ли какво просто правим? Ето така и какво стане. Само да не ги глътне всичките. Ей. Така. Ще играем, докато ни не свършат диамантите. Или докато не свършат сидоете. Не, загуба. Пълен скам. Пълен скам, ето и казано. Пълен, пълен скам. Пълен скам. Пълен скам, брат. Пълен скам! Братле, ти нещо ще ми готни с всичките диаманти. Молеца, молеца. What? Абе! Аре, дай среда! Среда! Бах ти скама, брат! Айде бе, айде бе, айде бе! Братле, тук шанса да спечеля е 20%, нали ти? Да, 20% тук е да спечеля. И че да я кажа, аз тези 20% малко така не ги виждам. Ето, гледай, братле. То тук направя 5% да спечелиш, брат. Аз първата въртка ми върза явно. Аре бе, аре бе, дай се... Ау, what? Ау! Дай среда! Ау! Казино! Братле! Брат! What the fuck, викам, че ми гълта по повече диаманти, ало? Дай, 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 дай! Айде! Изи печалба! Така! Пускаме пак! Значи шанса е малък да се спечели, тук ти че трябва... Казиното е направено, винаги да е на печалба! Между другото, някой път мой цъкне ми се с казино, а? Айде, още един уин! Айде! Let's fucking go! Два поредни! Дай три, дай три, дай три, дай три поредни, дай три поредни! Три фъкани поредни дай! Три поредни, три поредни! Три поредни! Let's fucking go! Три поредни! Айде, обрахме казиното, братле! Айде! Let's fucking go! Нищо не съм обрал. Ама ние обрахме го, брат, три поредни. Дай четири, дай четири поредни. Четири поредни, четири поредни. Вярвам. Вярвам, вярвам, четири поредни. Четири поредни. Четири поредни. Мамичката ти. Дай четири, не. Сега ми трябва нов страйк, братле. Моля се, дай. Дай, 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 дай. О, братле. Той е пълен, ама пълен скам. Дай, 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 молим се, молим се, молим се. Чет, ще му фърля един хляб даже. Давай. Мамичката ти. Аре ми, брат! Дай! Братле, дават три поредни, после ти дават 20 загуби. Това е пълен скам, братле. То са, ако ни увеличи шанса, защото казино ще бъде срутено.
Не, той казино ще бъде срутено. Ще бъде затворено. Не, не, просто ще го няма тук. Върти тоя клон на... Боже! Дай бе, дай. Брат, той е най-големия скам, който съм играл някога. Дай бе, дай бе, дай среда бе, човек. Дай среда. Дори... Айде среда! Дори като спечеля, не са чувствам, че съм спечелил, братле, защото е толкова малка наградата. Три диаманта, братле. Три факани диаманта е наградата, бе, брат. 20% шанс имам да спечеля. Аз дори не се чувствам, че съм спечелил, разбираш. Аз губя 50 пъти, братле, и то ми дава на 50 пъти, 3 пъти да спечеля. Айде, две поредни, две поредни. Дай 3, дай 3, дай 3. Дай 3 поредни, 3 поредни. Сега, ако даваш по 10 диаманта, братле, добре, ама то... Пълен скам, братле. Дай 3 поредни. Айде, 3 поредни! Отново 3 поредни. Айде, шт! Дай, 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 дай. 4, 4 поредни, 4 поредни. Можем ли 4? 4 поредни. 4 поредни. 4 поредни. 4. 4. Мам. Добре, май може само 3 поредни. Колко диаманта има тук? 20. Аз вече направих към 23 извъртки, бе, брат. Дай, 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 дай. Среда, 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 среда. Среда. Казиното се бъгна. Казиното се бъгна. Свърши му захранването. Свърши му захранването, мамка му! Излъгаха ме. Дай, дай сидове, дай сидове. Не, казиното се бъгна, братле. Мале, тия собственици на той казино, братле, какви проблеми ще си имат. Готна ми диаманта, брат. Мале, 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 мале. Мале, тия ще имат сериозни проблеми. Тия ще имат сериозни проблеми. Ама сериозни проблеми ще имат. Чайте, че не знам с кого мога да го захраня. А! Загубих. Май само с Sugar Cane става. Да. Еми няма с кого повече да го захраним. А? А, чай малко. Братлето е пълен скам. Изгубих? Май 10 диаманта, не помня с колко бях. Но загубих май 10 диаманта на той казино шибаното. Ай, брат. Ай, я. Ще губим диаманти, ли? Така, чайте, аз да напиша една две табели тук, че... Ще губим диаманти, ли? Айде, така, мисля, че бях доста ясен в изказванията си. Ако си искаш боковете, те трябва да увеличиш шанса за печалба, защото е пълен скам, дори не го зареждате. Само си губя диамантите тук и трябва аз да го зареждам това скамърско казино. Не стига дето ми скамва, да, ме скамва трябва да напиша, но прописна грешка, че трябва и да го зареждам. Пълен скам, ако си искаш боковете, ела да се разправяш с комшиите ти на долния етаж. Увеличи шанса, иначе изгаряш с два дъма блока. Има шанс това казино да изчезне. Аз мисля, че съм доста ясен, братле. Ти казино ми готна диамантите, мръсно скамърско казино. Мръсно скамърско казино. Мръсно скамърско казино! Няма! Няма! Чакайте, я го запуша поне с дърт. Мисля, че бях доста ясен с тези табели. Бургер е написал някакви табели тука. Значи, това не е уговорено между другото с бургер. Аз... видях му клипа просто. Ако иска, боко е, моко е... Написал съм всичко така. Така че, мисля, че бях доста ясен. Така че, нека да видим дали ще увеличи шанса. Дали ще си зареди шибан от казино. Защото, скоро това казино може да изчезне. И да се появи друго, което може да е мое. Така че, да, мисля, че бях доста ясен с тези табели. А сега ще чакам отговора. Чуваме се в следващия клип.